Гостин, кмет на община Чупрене, за официално откриване на Третия Северозападен ловен събор. Уважаеми господин председател на Ловно-рибарско сдружение Миджур Чупрене, уважаеми гости от София, уважаеми гости от Сърбия, уважаеми гости от Румъния, уважаеми жители и гости на община Чупрене. Позволете ми най-напред да приветствам всички вас с добре дошли. Добре дошли в Чупрене. Добре дошли на Третия Международен ловен събор Чупрене 2016 година. Искам да кажа добре дошли на нашите партньори от Румъния, дългогодишния кмет на град Калафат Мирча Гуца, полковника на пожарната от град Румъния. Добре дошли на нашите гости от Сърбия, заместник кмета на град Княжевец. Добре дошли на ловно сдружение Свърлинг, Злати. Добре дошли на Владо, който е посланник за Република Сърбия към община Чупрене. Той и Величко, те са моста на партньорството, за да можем да имаме ние един международен събор. Добре дошли и на нашите официални гости от Националното ловно-рибарско сдружение, които ни уважиха и под техен патронаж и с техно съдействие провеждаме днешния събор. Приятели, уважаеми гости, и тази година продължаваме традицията да осъществим част от програмата на Третия ловен събор в Чупрене. Състезанието Свети Куърт, което ще се проведе след малко. Правилата ще говорят съдиите. Съдии на турнира са Васил Терзийски и Любо Катронски. Смея да твърда, че стана един добър турнир с една добра традиция и най-вече с един добър награден фонд, който не е маловажна част, не е най-важното, но не е маловажна част от едно състезание. А това се дължи на нашите домакини, Ловно-рибарско сдружение Миджур, в лицето на неговия председател Богомил Станков и моя колега и специалист Влади. От вас Велислав Стефанов, Ловно сдружение Миджур, Ловно сдружение Чупрене. Ловувам с кучерики 3 години и половина. За втори път се явявам на част от турнира Свети Куърт. Пушката. Благодаря. Сдружение C612, 12 калибър. Господа съдии, състезател номер 2 Димчо Йорданов Начев от ВРС Радоми. Явявам словно куче порода Куцхар Егер. Каза Егер от марка БГ на 4 години с ловна пушка ИШ-27 12 калибър. Подготвил съм патрони номер 5. Едните са Егер седни, едните са с концентратор за втори изстрел евентуално, другия е без стапа на по-близка дистанция, зависи от ситуацията.
господа съди, състезател номер 3, Турхан Ибрям от Ловно-рибарско сдружение Сокол, град Испирих, Ловно-рибарска дружина село Малък Първец. Явявам се на днешното мероприятие с куче Курцхар и мемориал на Лом Балканите на година и 10 месеца. Оръжие съм избрал ИШ-26, 12 калибър, патрони номер 7 на Ротвайл и номер 5 на Дюки. Дай оцените на листа количество. Помни. Стоп! Ей! Време. Сега седи Славомир Марков от Монтарно сдружение, село Габровница. Ловил с куче Дратхар, пушка 43М, ИШ. Господа съди, това се състезател с номер 5, Димитър Тодоров, от Ловно-рибарско сдружение Септември, Ловно-рибарско сдружение Кабелово, със своен помощник Брита Ван Белникен, порода Дратхар, за участие в третия пореден. Това Дратхар къде забил носа в живота.
господа състезателство номер 5. Тура приключи. Успешно, надявам се. Благодарим. Двете други гилзи видяхме. Този път много се извинявам на фотото. Един от най-важните елементи, отдея го пропуснах. Извинявам се за което. Господа съдии, състезател номер 6 от град Пазарджик със словния си помощник Дарко Ветренски приключи своя тур. Благодаря ви за съдействието. И ние благодарим за вашия хубав тур. Това казва се Пламен Илиев, Куче, ловуван с курцкар, казва се Декс, ловуван в ловно-рибарска дружинка село Строкапци, в сдружение Сокол, град Белорчик, ловуван с полуавтоматично турско оръжие, кан. На каква възраст е кучето? Година и един. Уважаеми господа съдии, за част се явява състезател номер 9 Бойко Ганчев от ловно-рибарско сдружение Руй, град Трън, ловна дружина Вулкан, условен помощник, английски пойнтър Арес на 6 години и пушка Силма М70 AJ Бекасиер, калибър 1276 с 6 броя на отборни патрони, 5 номер на Рот Вайл с тапа.
седи. Първо оценителния лист на кой? Ето го. Зорница Николова. Сдружение Пазарджик. Дружинка Пещигово. Ловец 14 години. Това е Георги Петровски. Коцкар на 5 години. 4 години ходи по хубав лист с изменчив успех. Все пак не му е първи път, но продължава да е темпераментен. Знам, че основен вид е фазан, 6 патрона, 6 цици, 6 пустри. Участък номер 14 от Ловно-рибарско сдружение Мездра. Се явявам на състезанието в Свети Хубърт с ловна пушка Силма 20 калибър. Подготвил съм боеприпаси 5 номер. Хубава пушчица. Новичка? Колко път?
Ако е лисица? Ако е хищник? Ясно да е, ама сега стреляш ли трети път? Приключваме други пъти. Трябва да е лута да стреля. Няма стреля. Да е опитен. То е емоционално. На шеста позиция е Ивайло Мишонов с куче Ирбис. Браво! На пета позиция е Димчо Начев с куче Егер от Марта БГ, 83 точки. На четвърто място е Зорница Николова с куче Георги от Ветренски. Зори. Така, и сега остават последните три, които получават купи, медали и награди от организаторите. На трето място с 93 точки Арес Бойко Ганчев. Наградата ще връчи Станислав Антонов, ръководител на Сдружение Миджо. Браво! Ето и грамотата. Второ място с 98 точки е Дарко от Ветренски. Браво! Второ място получава купа, медал и ловен нож, гравиран с днешното събитие, подарен от нашите партньори фирма Его. Браво! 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 Първо място на днешния турнир за ловци с кучета, работещи с стойка Свети Хуберт за купата на ловно-рибарско сдружение Миджор село Чупрене получава Димитър Тодоров с куче Брита. 98 точки. Получава медал, купа и ваучер на стойност 300 лева. Разбира се.